Да записам играта. Искам да записам играта и всеки, който почне така да ме троли само постоянно, го репортвам. Имам доказателство, че постоянно ме тролят. Сега го записваш, така ли? Как толкова надалече? Как ме изтира на половината мап? Маняк е, бал съм го в задника. Така, Сега се в скалки и мога да си апсам колкото искам. Така, ето не виждам абсолютно нищо да се случва. смисъл. Еми сега не е тът ролят, брат. Това го видях. Брат, това как става, бе? Перфектно бях на блока и изведнъж бам. Чип. Загубих 70. Знам. Защото вече Това за го трети път ги губя 70. Дева. Чай, ти можеш ли да се върнеш в Силвър? Не, знам. Демек е както в Brawl Stars. Добре, това е добре. Записвам и после го качвам в YouTube. О, легенд. Бог даш легендари. ГГ. Така, Тедо, ето да. Малко да се метне. Никой не оцели. Опа. Теди. Теди. Как така? Брат, едва не го убих. И едва не умрях. Как трябвам да дадам като Мале, брат, всички експлозии, дето се случват тук, маняк. Тука, не. Добре. Не. Мак, тия ще ме избутат до това, до лазерите. Защо? Как скочих? Докторе, махай са! Докторе! Тая баба шива няма доктор. Виж го. Буквално героя ми на ето е това дабъл джъмпна от нищото. Пръста ми даже не беше на джъмп бутона. Така... Колко ще измрат? Един. Опа. Да. Аз буквално те ме избутаха и не можех да стана. Защо не ми дадеше да стана? Така, продължаваме да записна игра. Ливър да. Да. Това отделно 100% ще набута.
Да, защото ми забива. Брат, аз не можех да мина покрай това. Не можех да го мина първото, защото имаше прекалено много хора. На мен мисля, че ми забива, защото сме твърде много хора. Маля, как бъгна. Тин, тин. Брат, кой ма бута? Що ма буташ ти, маняк? Брат, те ма бутнаха, аре спря да се опакаш мене, ма бутнаха в лазерите. Ти поне си жив. О, Ти поне мене ме избутаха в лазерите. о, о, о! Първи. Тъй, девичи. Продължават да ме бутат в лазерите, които ме дразни отстранени. Аре, Плюс 100 точки. Идвам. аре, брат, не пукай. Тук ще е супер слайд. Да, ма, не знам. Защо така А не, бързо? Лавален. О, брат, стига е игра. Значи, буквално след някой тече с демоните или с дефолт скиновете, ще дойдат, ще ме бутнат кант. Не. И двамата умряхме по точно едно и също време. Ти умря преди мене. Добре, в 10. Затова ти казах, че умря преди мене. Може да се абонираш за канала ми в YouTube. Как окей, след тази игра ми каже как се казва, ще го видя. Ще ти шерна профила. Как? Ще ти шерна профила. Черна. Давай ще ти го споделя. Ще ти го пратя. Добре. Най-бързо. Добре. Брат, супер сайт. Не искам да се състезавам. Брат, имаше прекалено много хора. Го! Защо скочих? А, добре. На батута ме спала. Май просто пред мене. Да, бъгна ми. И ме спомня Ти как къде си? в началото съм. На мен буквално винаги ми се случва това. Много съдра. Минах през мапа. Не, аз не да продължа да играем. Да, тук има някой госпожо. Чакай, че тя Е, кринсата. ще попитам още една спокойно. Има ли някой запалка, госпожо? Момче, гледай сега. Хедо, аз ще съм малко афака. Не сега идвам. Искам да знаеш, че си дед почти. No shit. Спасихте. Да, заради тебе умрях. Господо, нехай да има запалка, господо, мина се. Аре да ме Пише, покани. че си офлайн. Аре да ме покани. Може, Аз съм те поканил от 5 минути. ти се реши преди 5 минути. Искам да съдя някой.
Кой ще си? Не знам. Като професионален ютубър ще се съдя с теб. Като професионален ютубър. Като ютубър от 6 години. Браво. О, мина го. Нищо. Аз съм в топ 4. В Аз топ топ 3. В топ 2. 10. Топ 1. Топ 6. О, браво. О, чакай, имам шанс да съм първи. Мамко, нямам шанс. Не, маняк. Моля те. Не, във втора. Айде. Даже аз съм трети. Топ 3. Ай, Левка. Да. Как четвърти, бе? Как четвърти, копеле? Как четвърти, бе? Ей. Чакай, че имам реклама, бе, чуре. А, Мънки, как... Тин, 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 тин. тук ще... Оу. Legendary Богдаш. No shit. По-добре от Лазар Даш. Тук може много бързо да измрат хора. Между другото, аз игнах много добре от едно абилити. Не можа да го убия това. Ти убиваш хора, ли? Опитвам се. Мгм. Не! Дедо! Дедо! Репър, фонк. Моля. Репър. Не, бе. Мортън. Това какъв е то тай? Не! Ауч. Аре, бе, канята. Инвайтвам то. Елеко е онлайн. Лехо е в Аз ще го инвайтна и ще го кикна маняк. Абе, Лехо е в моето парти, бе, лайки. Инвайт нима. Не те инвайтвам вече за 10 път. Сега го кикни. Не, няма, защото не съм би. Като теб. Тук ще е Лаваланд. Не. Тук ще... Лаваланд. Нещо казале. Да. Айбата ме... И какво каза? Айбата ме деш. Ей го елеко маняк. И гледай го сега как ще ма кемпи. Да! То първи умря маняк. Маля, той е как... Не! Мали. Не то, брат, да не описах да се абонира за канала с камбанка и да ми лайкне видеята. Вика, не. Поне да имам 2 фолуара. Прекалено жалко. Брат, защо стана така, бе? Първо Брат, на минус 70. плюс 25. Така ще чакаме. Аз съм тук. Браво.
Маняк, то как падна първи. Добре, той ще е. Буквално, буквално не можа да скочи и умря. Сега да го бях за... Когато беше скачал по начин. Да. Я да видим. Лезардаш. Да. Мале са, как се чуваш толкова добре, маняк? Защото само от телефона. Как ли нямаш батерия, бе, на слушалка? Не, просто не знам защо не ти е предписал на слушалка. Ето го е леко. Брат, да Опа, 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 опа. Я е леко да го Все още съм твой, ще бъда само твоя, знай. Но още малко с песен поиграй. Нощта в нея Ей, за малко да обичам Давид се опитва оцеля. не оцеля. Само Супер. Значи е добре. Брато. Ойде! Мъртвецът бяга с парите! There was an unexpected... И то е офлайн, маняк. То е амарич quit То честно ти казвам е рейдж quit now. Сега в понеделник. Защо ме убил, е? Това е толкова вярно. Лизардаш. Лейзардаш. No shit. Вече го казах. Брат, аз... Нали знаеш, че при мен има малък дилей, докато дойде. Да. Буквално го казах, когато и ти го казваш. Добре. Айде да почва този дете и вече да умират един по един. Когато го казах, брат. Вече двама умрях. Колко жалко. О, а не! Това Падна го в мапа. видях. Ман, това бях близко до това. Един е замразен. Анки, как прави биткоина? Хин. Къде ми изчезва следното тук? Мали. Защо? Защо стана така, бе? Какво стана, бе? Брат, нещо ме изблъска. Знаеш какво? Минус 10 съм, така че съм добре. Аз за минут. Мраво. Да, пак е толкова да. 5-3-5-3-5-1. Аз пошивам за вечеря. Какво? Пошивам за вечеря. Ало, пак ли изардаш, бе, брат? Аре, стига, бе. Не да е легендари Богдаш. Аз те да играш в хора да я съм дичак. Ти си ги. Аз ще аплодам видео. Добре, ти го очаквам с нетърпение. Да, то ще ти излезе, когато го кача. Съм се абонирал с камбанката. Аз съм се абонирал с камбаната. Брат, ето С камбанката, с камбаната. с С камбанарията.
Ма Босна с Пънча. Не, о не. Добре. Жив е, той е жив е. Там край Балкана. Мълчи и пъшка. Не бях аз. Ти умря. Не искаш да знаеш как. Я кажи да се посмея малко. Ще видиш на видеото. Ама ще бъде на видео, така ли? Да. Добре. Чай спра видеото.